Усмивка в слънчевия предиобед предизвикаха в повечето преминаващи граждани изпълненията на открито, които представяше духовият оркестър при читалище Развитие. Пространството пред сградата на културната институция се беше превърнало в една импровизирана сцена, пред която хората спираха, за да се насладят на различните стилове музика. Повод за изява да се оказа гостуването на партньори по проект. Ние да го правим редовно, но в сряда. А днес заради гостите сме го направили в петък. Винаги в сряда от 10 до 11.30 нашия духов оркестър свири пред сградата. Някои от зрителите ни припомниха откъде е тръгнала идеята духовият оркестър да свири на открито. Това е стара традиция, която благодарение на диригента се възвърна стабилно и с всички добри музиканти. Не за първи път ги слушам и не за първа година. Това е старо, което се възстанови и мисля, че няма да се развали скоро. Всички преминаващи приветстваха идеята и се радваха на изпълненията. На гости сме в този град и просто чудим защо така свират. Викам, освен да е приятна атмосферата на тези, де пият кафе. Харесва ви тази идея? Идеална е, какво? Аз съм си от Враца, ама не живея доста време тук. Ама винаги добрите идеи са във Враца, да знаеш. Чудесно е така да ни свири от време на време оркестъра. Спряхте за секунда, погледнахте в оркестъра, създава ли настроение както се... Прекрасно настроение, дано това продължи по-дълго време. Чудесно е. Други с усмивка приемаха и хубавото време, и музиката, припомняйки, че подобни инициативи са добре познати в други държави. Настроението е великолепно, времето прекрасно и всичко добро. Очакваме да видим останалата част завършена красива. А идеята да се свири така на открито? Е чудесно. Аз съм била в Залцбург и в Виена. В парковете в събота и в неделя има така. И е много приятно, е разтоварващо и емоционално. Изпълненията на духовия оркестър при читалище Развитие бяха докоснали и по-младите зрители, които с удоволствие се наслаждаваха на музиката. Много ми харесва. Според мен трябва да има повече такива събития във Враца. Свирането на открито е доста хубаво и разведрява обстановката в града. Видях, че седяхте на кафето отстрани, слушахте, наслаждавахте се на музиката. Да, така е. Безразлични не останаха и най-малките. Кой ти харесва най-много? Този там. А защо си спря да слушаш музиката? Защото много е хубава.